Момчета, ето го балона, където ще го издига. Няма да го издига днес. Ще го. Вижте колко хора. Виж, че си тръгва балон. Това не е балона. Балона е? Не, вижте го правят, ама. Да. Има около 100 хора, човеци, душата е... Да знаете, тук е всеки един човек от Видин. Вижте, Много знаеш. гледайте, над 10 000 човека има тук. Я си виж сега клипа как на нищо не ти прилича. Снима се едно нищо. Виждате ли, момчета? Да, виждаме. Баба, виждаме. Тук е Калянчо. Мамо, дай 5. Я пак. Сайк. Сайк, мистер Ромо. Ана каби факе топа. И какво си е репозитът? Тук е един пришелец имаме. Алекс, виж къде е баба ни. Баба ни. Тя е застана. Вижте и луната. Чайте да види. Ето е луната. Има форма. Изглежда се едно има дракон. Така. Ще чакаме първо да го дигат. Той чуда и